срещнете. Търсел в хаоса някаква следа, която да открие истина една. Знаел, че ще стане някога това и ще срещнете. И ще срещнете. Ако поискаш ми, погледни назад. Аз съм твоя сянка, твоя грях. Ако поискаш ми, остани да погледна те. Към вечността, дори открил и тайната на този свят. Това е смисъла, за който е живял, да погледнете.